Здравейте, ние сме бенефициерите от компютърните специалности на ПГРХТ професор Асен Златаров, град Плевен, по проект на програма Еразъм Плюс за 2023 година и ще ви представим нашето обучение в град Малага, Испания. Ще започнем с практическата част. Първоначално имахме задача да направим таблица в Airtable програма, подобна на Excel, но с някои разширения като опция за автоматизация за вграждане на различни програми, както и техните услуги. Airtable се използва като база от данни, която предоставя възможности да изпраща SMS съобщения или имейли. Бяха ни възложени различни теми за направа на таблица, но крайният ни проект беше свързан с направата на сайт за местен фитнес Gym Nunes. Ще ви представим работата ни с софтуера. Софтуера е програма, която прави сайтове без да изисква кодиране. Сравнително лесна е за използване, защото имахме възможността да избираме между готови шаблони, както и директно да слагаме различните хидери. От нас се изискваше за финалния ни проект да използваме база данни от Airtable, която да работи в реално време с нашия сайт проект. На последната и финална среща преди отпътуването ни от град Малака представихме нашите проекти сайтове, които направихме с програмата софтуера, както и разказахме за цялостната ни работа по проектните задачи на Джована, нашият инструктор от Ребека. След края на последната среща и презентирането на проектите ни връчиха сертификати за постигнатите резултати от Ребека. Време е да ви представим забележителностите, които посетихме в Испания. Първия ден след пристигането ни в Малага направихме панорамна разходка из историческия център и наблюдавахме празненствата, посветени на католическия Великден, който беше различен и интересен за нас. С любопитство наблюдавахме хората, които бяха с черни костюми и с продълговатите шапки. Също и тези, които носеха поне еднотонната статуя на Дева Мария и Христос. Забележителни бяха терасите, които минаваше шествието, особено в историческия център, които бяха с покривела в червено. На втория ден от нашия престой посетихме град Ронда, който е на около 1 час път от Малага. Ронда е известен с това, че този град се е състояла първата корида в Испания. Бяхме допуснати до арената, разгледахме конюшните и музея, в който ни представиха как тореадорите са се обличали. Запознахме се с историята за построяването на арената. Ботаническата градина в Малага беше следващата ни дестинация. Още с влизането бяхме смаяни от невероятни гледки, които се разкриха пред погледите ни. Не само природата на това място е уникално, но и историята. Тази градина е била построена през 1855 година. Направата й е поръчана от маркиза на Казалоринг за неговата жена, Амалия. Специално той пожелал насаждение от далечна Австралия, Нова Зеландия, Китай и Индия. Сред екзотичните растения са банановите дръвчета и кактуси. Посетихме замъка Гибралтаро, който е в историческия център на Малага. Насладихме се на приказни гледки в това историческо място и видяхме Малага от орлово око. Този замък е построен през 10 век, когато маврите контролирали Испания и целия Иберийски полуостров. Достигнахме и до Гренада. Посетихме катедралата, която се счита за едно от върховните постижения на Ренесанса в Испания. Част от нея е католически параклис, където се съхраняват мощите на много крале. Успяхме да видим част от една от най-дългите планински вериги – Сиера Невада. Присъствахме на откриването на паметника на светите братя Кирил и Методий в град Малага. Той е изграден със средства от дарения на българската общност в Испания и под егидата на неделното училище в град Малага. С гордост и преклонение поднесохме цветя пред новия паметник и споделихме с нашите сънародници удовлетворението, че и ние сме дали нещо на света. Светите братия, обявени за покровители на Европа, имат своето място в кралство Испания и ние се гордеем с това. По време на събитието се срещахме с посланника на Република България в кралство Испания. Благодарим за предоставената възможност да надградим знанията и уменията си по време на мобилността и да се докоснем до културата на Испания. Обучението остави у нас уникалните и незабравими спомени.